През 2013 година бе даден старт на строително-ремонтните дейности по обновяването на Безестена в Ямбол и на археологическия резерват Кабиле. Безестенът и археологическия резерват съставляват ядрото на туристическия продукт на Ямбол и региона. С защитения по оперативна програма Регионално развитие проект се цели да се развие потенциала на двата обекта, като придобият изцяло обновен облик, модерна инфраструктура и бъдат популяризирани като атрактивни туристически дестинации. С реализирането на проекта Безестена ще се превърне в естествен център на ямболската идентичност, реклама за богатото културно-историческо наследство на града. Изцяло обновеният и обогатен с допълнителни атракции национален архитектурен резерват Кабиле се очертава като притегателно място за туристи от различни краища на Европа и света. Работите по основните обекти в района на античния град Кабиле, голямата базилика, малките терми са към приключване. Стените на руините са надзидани с допълнителни нива. Във вътрешното пространство и по външните очертания положена нова настилка. Напредва изграждането на атракцията Кастелиум Кастре Кабиле, който ще има възможност да пресъздаде в детайли действителността на римски военен лагер, търговия с роби и други акценти от преди 2000 години. За улеснение на посетителите в резервата се обновява и алейната мрежа. Паркингът пред резервата е почти готов, той се благоустроява от община Тунджа, която е партньор по проекта. Конструктивните подобрения в Безестена ще позволят цялостно използване на сградата, в това число и на подземния етаж. Ще бъдат обособени две нови експозиционни зали за временни изложби. В емблематичната сграда ще функционира информационен център за предоставяне на туристическа информация и продажба на сувенири. Атрактивна мултимедийна система ще представя регионалното културно и историческо богатство.